Здравейте! През пролетния сезон едно от най-любимите български ястия е агнешкото. Днес ще приготвим агнешки котлетчета, ще бъдат много добре вкусени, изключително крехки и ще ги сервираме с едно старо българско ястие, което се казва борания. Аз прочетох за боранията във вестник Сега, статията е много интересна, ще оставя линк отдолу и днес ще приготвим пролетна борания. Надяваме се това видео да ви хареса, останете с нас, ние сме без рукола. И ще използваме агнешки котлети, които предварително са нарязани. Това са 8 броя котлети. За тях сме приготвили смес от пипери, една чайна лъжичка. Към нея ще добавим половин чайна лъжичка чесън на прах. Сол, в която има една чайна лъжица сол, в която има розмарин. Ще добавим една пълна чайна лъжичка лимонова мащърка. Лимоновата мащърка много добре се съчетава с агнешкото и ако намерите такава, обязателно използвайте. Малко по-специфична и не толкова популярна в България подправка, но пък също много добре. Една трета чайна лъжичка кимион. И накрая слагаме една трета чайна лъжичка пушен червен пипер. Това са ни сухите подправки, които ще ги разбъркаме добре. И ще добавим към тях 2 супени лъжици зехтин. Разбъркваме добре тази смес, за да може солта да се разтвори, всички подправки да се смесят хубаво. И след това с нея ще намажем нашите котлетчета. Намазвам ги от двете страни. И след като направите това, трябва да ги оставите в хладилник за 1 час, за да могат хубаво да се овкусят. Ако ги оставите за по-дълго време, още по-добре. Така приготвени, ако имате повече котлети, можете да ги оставите в хладилника и за по-дълго време и да вадите само толкова, колкото ви е необходимо, за да хапнете, защото прясно приготвените са по-вкусни. Боранята е старинно българско ястие, в което се използват всякакви зеленини. Има различни варианти за това дали името му произхожда от бурен борания или от думата бърканица на някакъв стар български език. Но така или иначе в основата на пролетната борания се използват зелените треви, които растят през пролета. Ние ще използваме лапът, който аз съм почистила и измила предварително. Лапата се почиства, като се премахнат дебелите жилки. Можете да го направите на ръка, може да използвате, аз съм използвала ножица. Трябва да го нарежем на не много едри парчета. Аз ще използвам 2 връзки лапът. В различните краища на България борания се приготвя по различен начин. Един от интересните варианти, който се приготвя през зимата, на практика се прави с кисело зеле и боб. Това е левурда. На левурдата също съм извадила само дръж. Левурдата е чудесна подправка, която има лек дъх на чесън. Много фин, много нежен, много вкусен, също чудесно се съчетава с агнешкото месо. Към тези 2 зеленчука ще добавя 2 зелени лука и 1 чесън. Те ще ги нарежа на малко по-ситни. Ние ще използваме нашата борания, за да направим гарнитура за агнешките котлети. Това вече е джоджан. Приблизителното количество джоджан, което ще сложа, са 2 стръка. Всъщност моят беше доста едър, така че една шепа джоджан добавям. Преди да започнете, разбийте в една купа 4 яйца, за да са ви готови, за да ви е по-удобно. Слагаме към яйцата щипка сол и ги разбиваме. Сложете един по-дълбок тиган на котлона и всипете в него 2-3 лъжици супени олио. Когато олиото загрее, започнете да слагате зеленините. Ако тиганът ви не е достатъчно голям, може да ги слагате порции, защото те много бързо ще паднат. Слагате едното количество, запъжвате и след това добавяте другите. Това е ястие, което трябва да си наблюдате непрекъснато, защото можете да го изгорите много лесно. Така че не се отдалечавайте от котлона. Вижте как се намали веднага количеството. И сега добавям остатъка. Когато намали обема си, сложете една щипка пипер и една щипка сол и добавете 100 мл вода, за да го задушим леко. Когато водата изври, гледате да не изври съвсем напълно, трябва да изсипате яйцата и да разбъркате. Бъркайте енергично, за да се смесят добре продукти. Цялото готване отнема не повече от 5-6 минути, докато задушите спанака и още 2-3 минути, докато се сготвят яйцата. Не трябва да ги презготвяте, защото е хубаво ястието да си остане леко кремообразно,
Когато постигнете тази консистенция, изключете котлона, той ви е нужен вече, и натрушете отгоре около 50-60 грама сирене. Ако натрушите овче сирене, ще се получи още по-добре, но и с крава става вкусно. Разбъркайте леко. И това е нашата бурания, пролетна бурания с зеленини. Е напълно готова. Слагаме 2 супени лъжици зехтин в тиган, който е задължително с дебело дъно. И изчакваме да се загрее. И след това слагаме нашите котлетчета, които вече са престояли минимум 1 час в хладилника. А както вече ви казах, е по-хубаво да ги приготвите от предния ден, за да може да се вкусят още по-добре. Ще ги печем по 4 минути от страна на среден огън. Не трябва да е много силен. Ще сложа една скилитка чесън, която да откуси още допълнително зехтина, както и едно купче чисто масло. След като ги печете 4 минути от едната страна, ги обърнете и ги печете още 4 минути от другата страна. Маслото мирише просто превъзходно от чесъна, от комбинацията между зехтин и масло, просто уникален вкус. Трябва да ги извадите в една чиния върху домакинска хартия, за да се обере излишната мазнина и да ги оставите да си починат 10 минути преди да ги сервирате за хапване. Сега ще сглобим нашата порция. Аз ще използвам ринг и в него ще сложа от буранята. Тя наистина мирише превъзходно. И ще наредя котлетите. И като една допълнителна гарнитура ще добавя 2 резана само сварени картофи, които са сварени в подсолена вода. Ще сложим малко от овкусеното с чесън масло, което готвихме месото. Днес приготвихме невероятно вкусни агнешки котлетчета с много подправки, с лек дъх на чесън, в комбинация с изключително интересното традиционно българско ястие бурания. Получи се някаква симфония от вкусове, а уханието, което се носи в кухнята, е просто незабравимо. Надяваме се тази рецепта да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безруково. Благодаря ви, че бяхте с нас.